Белоградчишките скали. Това са Белоградчишките скали. Те са едно много красиво място в България. Те са една много красива природна забележителност. Белоградчишките скали са леко червеникави и някои от тях дори достигат 200 метра. Те се намират в западния предбалкан, в област Видин, в град Белоградчик. Те са се образували в продължение на милиони години, чрез утаяването на древно море. Също така има и много скали, които си имат имена. Например, Гъбите, Ученичката, Овчарчето, Древиша, Мечката, Смъртта на цар Фердинанд, Първата плоча, Втората плоча, Третата плоча, Боров къшък, Гълъба, Орела, Пинокио, Богинята майка и зад скалите се вижда връх Миджур, който е 2160 метра висок и връх Болван, който е 924 метра висок.